Здравейте! Аз съм Пролетина Стойчева, а вие гледате извънредната емисия новини на Доктор Денкова Дерматологи. Започваме с най-горещата новина. В светлината на съвременните изисквания към красотата обявяваме новата звезда в апаратните процедури – Ексион фракционна радиочестота. Със своята иновативна технология Ексион обещава да промени правилата на играта в дерматологичната индустрия. Вижте как в следващият ни видеоматериал. Този апарат е като вълшебна пръчица. Бързо и ефективно изпълнява вашите желания. Благодарение на таргетирането чрез микроиглите си и насочващата радиочестотна енергия, Ексион ще направи кожата ви по-сяйна и по-красива от всякога. Това е първият апарат в историята, който притежава патентована технология за естественото стимулиране на синтеза на хиалуронова киселина. Пациентите ни вече започнаха да изживяват магията на Ексион. Те съобщават за изгладени финни бръчици, по-младежки вид и тонизирана кожа. И то с минимален дискомфорт и без възстановителен период. Това е всичко, което търсим, нали? Получихме информация от доверен източник, че на 2 от нашите пациентки е предложен прак непосредствено след втората процедура с Ексион. Все още разследваме каква е била намесата на Ексион в предложенията. Очакваме да разберем. Току-що получавам извънредна информация. Пациентите на Доктор Денкова Дерматологи имат възможност да се възползват от иновативната процедура в цели 2 от 3 клиники. Клиниката ни в град София на улица Оборище номер 10 и клиниката ни в град Варна. Но съвсем скоро очаквайте Ексион и в клиниката ни на Симеоновско шосе. Това бяха новините за тази седмица. Не пропускайте и следващата ни емисия, а до тогава останете с канала на Доктор Денкова Дерматологи. Желаем ви лек и спокоен ден!